Аре, Тотев. Вътре геша вече. Тука мина един. Един мина. Елат отвътре, елат отвътре, тука няма повече. Аз ще го оправя тук. Фани го много негъл. Е, те се легават, бата, вече. Само на последните дама, при това. Влизай вътре направо. На ъгъла са, чакай. Още един има, чакай. Убит! В подметката ме стрелна, Копеле. Заболя ли те? Ей.